Хора, вижте какъв българин намерих в Бразилия. Братле, моля те, разкажи това, което ми разказал на мен. Добре. Откъде си тръгнал? Как се казваш? Да. Значи, аз съм Макс. Днешният гост обикаля света сам на 18 години, без никакви пари. Аз никога не съм виждал смисъл защо да чакам, да спестявам пари, за да си изживявам мечтата, ако може сега в момента да го направя. Решавайки да не поеме по традиционния път на сигурността, Макс не записва университет, а вместо това тръгва да пътува на автостоп, свирайки по улицата на Европа и спестявайки като спи на палатка. Като получавам стотинки, отивам до някой магазин или банка и си ги обменям в банкноти, в кеш. И често давах на други хора кеша и те ми го пращаха в Револют, примерно. Но отидох, защото исках да видя северното сияние. И отидох с един много дълъг влак, 17 часа до най-северната точка на Швеция. Заслужава си, със сигурност. Имаш ли план Б в случая? Не. И точно като по филмите, животът се отваря пред Макс. След като срещнахме този човек, му се доверихме, той всъщност се оказа, че е най-богатият човек на целия остров. След което отидох и до Норвегия, до Осло, и се оказа, че имам един чичо, който даже не го познавам. Аз съм плавал преди, но това беше съвсем друго, нали, да си 7 дена на океана. Такива звезди аз никога не съм виждал. И не само звездите, а и във водата биолюминесценс. Тези светещите микроби. Светещите микроби във водата. Виждат се, така ли? Да. Едновременно звездите и гледаш надолу и гледаш биолюминесценс. И даже една вечер имаше делфини, които плуваха през биолюминесценс. Но няколко приказни мига не заличават всички останали животозастрашаващи преживявания. Купихме кану и по Амазонката отидохме надолу, обаче имахме един филтър за вода, пихме водата от Амазонката и повръщахме на Амазонката. Този филтър се е повредил. Да, повреди се филтъра. Добре. Майка ми беше звънила 43 пъти. Не знам точно колко време беше след като Тръмп беше захванал Мадуро. Отидохме след това към Венецуела. Винаги трябва да имаш едно на ум. Аз винаги като карам на 100, примерно си имам нож в мене. Да. Имаше много военни навсякъде. Спираха автобуса така през половин час, влизат в автобуса, гледат паспортите на всички. Днешната история може да се тълкува като детското неотъпкано желание да се изследва света. Но пък за други от вас, това сигурно е крайно свободния и необуздан дух. Ще ви оставя сами да прецените. На мен ми е интересно да разбера какво представлява свободата за теб. Страх ли те, че утре можеш да умреш или да ти свършат парите? Бягаш ли от нещо, търсиш ли нещо или да окажеш, че хората са много по-еднакви, отколкото различни, където и по света? Кое е едно от най-общите неща, които си забелязал? Това е Макс Вълчанов. Бързо преди да започнем подкаста, искам да се извиня, ако някъде прекъсва. Аз съм се опитвал да махна всичките забивания, но аз бях тогава в Катманду, Непал и в хотела ми спираше тока поне 5-6 пъти на ден, а пък Макс беше и все още в Рио де Жанейро, така че имахме известни проблеми с връзката, но все пак се опитахме да проведем този невероятен разговор, който наистина се надявам да оцените. Имайки всичко това предвид, първите 50 минути Макс ще ни разкаже за неговите си пътувания, а чак след това ще задълбочим с размишления и предизвикателните въпроси. Приятно слушане и гледане. Благодаря, че сте ме поканил на подкаста. Разбира се, Даш. Много интересно всъщност преди да започнем. Ти си Макс Вълчанов, а аз съм Макс Вълчев. Да. И двамата сме на едни и същи. Съвпадение, наистина. Да, много щуро. Първият ми въпрос и влиза направо в дълбоките води. Защо? Защо правиш всичко това, което правиш? За мен, аз винаги съм мечтал да пътувам света. Като се замисля малко по-дълбоко според мен, защото като малък родителите ми са правили много доброволчески лагери в България и много хора, които са пътували из цял свят, са идвали. И така аз сигурно като малък съм се вдъхновил и ми е останало такова нещо като мечта да разузная аз света и да видя как живеят хора из цял свят и как може аз да се науча от хората как ще живеят те. Добре, това е причина защо пътуваш. Но защо си предприел да пътуваш по този си начин, по който пътуваш в момента? Да. Според мен, аз първо, че съм на 18 и като тръгнах нямах много пари.
В смисъл, наистина нямах никакви пари. Бях си спестил пари, обаче не съм ги използвал още и нямам и намерение да ги използвам. Аз свиря на китара на улицата и миналото лято в Созопол свирих, изкарах доста добре пари и си викам защо сега да трябва да работя нещо, да спестявам пари, за да тръгна да пътувам. Мога едновременно да пътувам и да свиря на китара и така се роди тази идея от Traveling the World with No Money. По-дълбоката причина така за това е, че според мен ако пътуваш с по-малко ресурси и караш примерно на стоп, не летиш примерно, виждаш повече от местата, през които минаваш, говориш повече с хората и се свързваш повече с културата от мястото. Примерно ако сега взема полет от България до Германия, аз няма да премина през Сърбия, през Унгария. А като карам на стоп, ще мина и тези култури, тези държави и ще отнеме повече време, но според мен ще науча много повече. Добре, дай направо да разкажем за пътуването ти. Всъщност, ти откъде си започнал? Дай да започнем направо от кой град си, къде си роден, къде си израснал? От Пловдив съм тръгнал. Роден съм в Холандия, там съм живял 10 години. Баща ми е немец, а майка ми българка. Така че съм наполовина немец. Но съм роден в Холандия, Айндховен. 10 години съм живял там. След това 3 години в Ахен, в Германия. И след това се преместихме в България. И там съм живял 5 години и завърших гимназия там. Много български. Да, мерси. Да. В кой град в България? Пловдив. Да. И оттам тръгнах с пътешествието. На стоп до София и на стоп през Източна Европа до Будапеща. И там свирих за първи път на китара извън България на улицата. И вървеше много добре, към 100 евро на ден вадих. Някои дни 170 даже. Добре, чакай, преди да продължим. Ти явно вече си имал определени умения, така че да не те е срам въобще да свириш публично и въобще да можеш да свириш. Да, аз свиря на китара от 9 годишен. От 9 годишен в Холандия започнах. Ходил съм и на уроци и за първи път миналото лято в Созопол свирих на улицата. Просто защото не знам, ми се струваше много як начин да си вада парите и на мен ми е мечта да стана музикант в бъдещето. Никой не те е побутвал да ти е показал, що не свириш, нали? Не, реално не. Аз наистина много си исках да свиря на улицата. И много хора мислят, че е някакво, да не кажа за бедните хора, клошарско. Но наистина не е така. В смисъл, в Европа има толкова много хора, които са улични музиканти и си имат цяло оборудване, всичко, тон колона, микрофони. И аз така бях също в Созопол, но като пътувам, естествено няма как да ги нося всички тези неща. Добре, и отиваш в Унгария, през Сърбия и Хърватска, така ли? Не, без Хърватска, през Сърбия, директно в Унгария. В Унгария свиря на китара на улицата за горе-долу една седмица. Продължавам на стоп до Словакия, в Братислава. Там, между другото, вървеше най-добре, по 170 евро на ден. И аз не знам защо, но вървеше много добре. И след това към Австрия. Там се срещнах с един мой приятел, който учи там. Той ме приюти. И свирих и там също. Добре, докато свириш, извиняй, че прекъсвам. Докато свириш, остава ли ти време да изследваш културата наистина? Защото предполагам, ти голяма част от деня си навънка и работиш обзето. Да, всъщност аз не всеки ден свирих. Защото и свиря максимално по 3 часа, защото аз не мога. Аз свиря и пея едновременно. Няма как да пея за повече от 3 часа. Така че в останалото време всеки ден горе-долу, примерно от 4 до 7 свиря и преди това обикалям из града, правя клиповете за TikTok и Instagram. И всъщност много добре се получи, много яко беше. През Европа малко бързо минах, според мен. Просто защото по някакъв начин ми беше познато и в държавите примерно бях само по една седмица, което нали, не е достатъчно време за да разпознаеш много културата. Да се потопиш напълно. Да. Как започна с видеята и пак защо правиш и видеа? Защото това също не е умение, което лесно се научава, пък ти си свирил на китара и си викал, сега ще снимам и документирам цялото пътуване. За видеята нямах никакъв опит, да си кажа честно.
Просто мисля, че ще е яко нещо за мене да си ги документирам аз дните. И също така имам по-голямата цел, евентуално, нали, с музиканти също да правя контент. Така че сега в момента не знам точно коя посока още по-конкретно ще се насочвам, но мисля да ги комбинирам по някакъв начин. А защо избра на английски? Защото имам много приятели, които са от Германия, от Холандия, от България и така мога да, нали, на всички да показвам какво правя. Ако само на български, примерно, само българската аудитория, нали, българските ми приятели и семейство ще разбират. А така на Да, обаче българската според мен е по-силна, ако трябва да съм честен. Да, в момента да, между другото, заради Дани, той много българска аудитория ми даде. Да. Обаче мисля пак да продължавам на английски, защото така мога и да достигна до по-голяма аудитория като цяло. На мен това ми е по-голямата цел, да достигам до повече хора из цял свят. Добре. И в Братислава си, там изкарваш най-много пари. След това? След това Австрия, Виена. След това Чехия. Там беше много интересно. Запознах се с двама дядовци. И те ми помогнаха, видяха ми историята, какво правя и решиха да ми купят 2 нощувки в хотел, което беше голям лукс, защото аз спа на палатка и... Къде спиш, нали, на палатка? На улицата? Отстрани примерно на магистралата и отстрани в някакво поле си слагам палатката и спа там. С други думи, ти даже не си в града, ти си в... Аз съм извън града, да. И след това влизам. Но като бях, примерно, в Австрия, спах при мой приятел, в Будапеща си купих най-евтиния хостел, който беше 7 евро на вечер. Добре, защо не си позволяваш хотели? Ти изкарваш достатъчно пари. Защото знаех, че в Южна Америка няма да върви толкова добре с свиренето на китара и спестявах пари от Европа. Ти от тогава имаше идеята, значи, да отидеш в Южна Америка? Да. Yes. Исках да прекося Атлантическия океан с пътноходка. И така се получи. Добре. Имам изключително много въпроси, даже не знам откъде да започна. Вашите какво мисля за цялото нещо? Ами сега най-вече мога да кажа, че 100% съм много обичат каквото правя, но баща ми е пътувал и майка ми е пътувала като млада, не по този начин, естествено. И аз реално, преди да тръгна, не им казах, че ще е толкова дълго и че мисля толкова екстремно да пътувам. И естествено съм много притеснени. Майка ми особено, много често ми звъни, което е разбираемо, аз малко не правя най-умните решения понякога. Поне знаеш, че не правиш най-умните. Да. Но значи, мислиш, че това пътуване по някакъв начин е твой подход ти да придобиеш независимост? Защото ти в момента, те каквото и да ти кажат, ти имаш достатъчно пари. Нали? Да. Те не могат нищо да ограничат от теб. Но ти го правиш като някакъв бунтарски като противодействие. По-скоро не е срещу тях нещо. Просто на себе си да покажа, че аз мога да живея сам в този живот. Не ми трябват родителите ми, не ми трябва някой друг. И сам мога да си изкарвам парите, да си изживявам мечтата, да пътувам. Добре, аз искам да минем през цялото пътуване също така, защото то е наистина много интересно. Особено за Южна Америка, историите там съвсем. Но преди това искам да те питам, мисля ли си да пътуваш и луксозно? Не. В бъдещ момент, примерно ако забогатееш. Не ти ли иска да видиш и този начин на пътуване? Не, защото съм ти си буквално потопен, но не искаш ли да видиш богатия начин на пътуване? Какъв е? Не, защото зависи сега какъв богат начин. Ти може да... Не, но главно богатия начин, примерно да хода на луксуриозни хотели, само с личен превоз да ме прекарват навсякъде. Не. Това... И да забогатея, не бих искал така да пътувам. Защото в това пътешествие съм бил с някои много богати хора и са ме канили в тяхния такъв social circle, да кажем. И много от хората не ми допадат на мен изобщо лично. Някак си има такава конкуренция между хората, кой е по-богат, така кой
повече може да флексва и ходят на екскурзии не да видят мястото, да се запознаят с културата, а просто на някакъв all-inclusive резорт или нещо такова. Така че аз... Но има голяма част от културата, която не можеш да изследваш, ако нямаш това богатство. Примерно бизнес или икономическата култура на страната и мислене. Нали? Така, добре също, да. Това не съм го мислил много, да. Но... така, да. Но в момента, по-скоро ако забогатея, наистина бих правил неща, които са трудно достъпни на такива приключенски някакси. Примерно, в Венецуела имаше един водопад, най-високия на света. И там може да се достигне само с самолет, което е скъпо, нали? И това аз не можа да го направя, но сигурно бих искал да го направя някой ден в бъдещето. Да, за такива неща съм напълно съгласен. Но, окей, ти гледаш главно природа и по-скоро култура. Опитваш да се подпишеш културата. Да. Добре. Така, и след това какво става? Колко време вече сме в пътуването? 1-2 месеца? Един месец, да. Така. След това в Полша свирих много, в Варшава и в Краков. И във Варшава се запознах с един друг, който пътува, един от Малайзия, малайзиец. И решихме да пътуваме заедно, защото имахме същия маршрут през Балтийските държави. Отидохме през Латвия, Литва, Естония. Тук с автобуси, не на стоп вече, защото имах вече парите. А всичко в кеш? Или го влагаш някаква банка? Да, и двете. Примерно, значи, като получавам стотинки, отивам до някой магазин или банка и си ги обменям в банкноти, в кеш. И често давах на други хора кеша и те ми го пращаха в Revolut, примерно, или в някоя друга банка. Ясно. Така че да имам и двете. Да. Защото ако някой ти открадне всички пари, какво правиш? Да. Въобще, случва ли ти да си губиш парите? Не, за или сега някой ти открадва? Добре. Не, сега е добре. Да. Но така. Прекарахме тогава Хелоуин в Естония с този от Малайзия, Фирдаус се казваше. И той отиде към Русия през границата с Естония и взе транссибирския влак. Той отиде и се прибра до Малайзия. Аз продължих към Финландия. Там беше много студено. Финландия... Ти си отишъл и зимните месеци. Да. Но отидох, защото исках да видя северното сияние. И отидох с един много дълъг влак, 17 часа до най-северната точка на Швеция. И там беше наистина вълшебно. Всички, които мечтаете да видите северното сияние, заслужава си, със сигурност. Бях там, в хостела имаше сауна и просто излизам от сауната и гледам нагоре. Северното сияние беше уникално. И много яки разходки там също през националния парк на Абиско, се казва мястото. След което отидох и до Норвегия, до Осло. И се оказа, че имам един чичо, който даже не го познавах. Всъщност на немската ми баба, братя. Така че не знам как се води това. Да, прачичо, нещо такова. Да, някакъв прачичо. И той ме приюти там, беше много яко с него. Се запознахме. И след това и към Дания, в Копенхаген. Там беше също уникално. Според мен един от най-хубавите градове в Европа. И след това към Германия с ферибот. В Германия аз съм бил много пъти, така че за мен не беше нещо много специално. Доста бързо преминах. И на всички места свиря всеки път в градовете, вадя специално си парите. На какви езици говориш главно? Немски, английски? Немски, английски. Тези си оправиш? Български и холандски, да. Това е смисъл. Но главно там с немски и английски. Повечето държави с немски и английски се оправиш, предполагам. Да, в Европа. В Европа, да. И след това към Холандия, където съм роден, аз имам много приятели там. Сестра ми в момента също учи там, така че бях при нея за малко. Бях на един концерт на Young Lean, един рапър, в Тилбърг с едни мои приятели и спестих достатъчно пари, горе-долу към 3000 евро общо до сега от цялото пътуване. И имаше един полет за 120
20 евро до Канарските острови, откъдето е най-добре да прекосяваш Атлантическия океан. Така. И взех този полет, отидох там и на първия ден отивам на марината, не знам как се казва на български марина. Пристанището. Пристанището, точно, благодаря ти. Отивам на пристанището и веднага се запознавам с един капитан, обяснявам му, че искам да прекося Атлантическия океан и той каза, нали, аз няма да прекосявам, но може да спиш от моята лодка. И така той ме приюти за няколко вечери, за 4 вечери. Добре, всъщност... какъв ти е пича? Ти всъщност какво им разкажеш? Защото в момента ми разкажеш много надълго и на широко. С 2-3 думи какво им кажеш на някой, с който тук ще запознаваш? Ами обяснявам им, че почнах без пари, свиря на китара на улицата за пари. И им обяснявам, че искам да прекося Атлантическия океан. И всъщност има доста голяма общност от хора, които го правят. Аз не знаех за това, но пристигам там. Явно. Да. Имаше сигурно към 30 човека, които се пробват да прекосят Атлантическия океан, така да на стоп да прекосят океана. Някои от тях спят на плажа и аз спах на плажа с палатката си. И всъщност аз се запознах с един друг немец, единственият друг немец там, Тициан, и се сприятелихме доста бързо. Обикаляхме през марината да питаме хората дали може да им помагаме по някакъв начин, дали може, например, да чистим лодката или да правим нощни смени на прекосяването, за да отидем с тях. Все едно да работите и така да ви се изплаща. Да, точно. Да работим по някакъв начин, да. Аха. И... Навика ли ви се? Какво? Навика ли ви се? Да, прекосихме го, да. И също плувахме до лодките на Котва, да ги питаме дали може да им помагаме. Плували се до лодките на Котва? Да. Вие много амбициозни. Да, всичко пробвахме, наистина, защото бяхме там вече 2 седмици и си казваме, сега нищо не върви, питаме хората всеки ден, качваме във Facebook групи да питаме дали може да помагаме. И нищо не става, отиваме да плуваме до лодките, питаме ги и това не се оказа успешно. Най-накрая Тициан, моят немски приятел, писа по едно приложение за мореплаватели на един американски мъж и го приеха него на лодката, катамаран. И аз бях щастлив за него, но също тъжен, защото ще се тръгне той. Да. И на следващия ден аз пиша аз по всеки ден пиша на стотици хора да ги питам, нали. Ма ти много постоянен, много ми харесва. Да. Имаш ли план Б в случая? Не, наистина. Това ми беше единствената цел и бяхме много консистентни в това. И следващия ден и аз пиша на много хора и се оказа, че писах на съпругата на мъжа, на който е писал Тициан. Аха. И тя също ме прие и правя видеокол с тях по WhatsApp, нали, да се запознаем малко, да видим дали наистина ще ме вземат на лодката. И ми казват, ще има и още един друг немец, който е в Лас Палмас и него ще го вземем. И аз съм такъв, нали, реално има само още един друг немец, да. Тициан ли е? Той стоеше до мене и показах така камерата. И каза, това е момчето, супер, вие ще дойдете заедно. И така отидохме заедно. А ти се представяш като немец, не като българин? Или зависимост от държавата? Зависимост, наистина това е. Мен много хора ме питат какъв съм, как се чувстваш, на кой език мислиш. За мен това е доста объркващ въпрос, защото аз съм израснал на много различни места. Но в този момент се представих като наполовина немец. Аз винаги казвам, аз съм немец и българин. Наполовина немец и наполовина българин. Казвам си както си е. И така се случи, че ни приеха и двамата на лодката. Но всъщност за този въпрос, дали съм немец и българин, наистина в зависимост понякога не ми се обяснява изобщо. И, примерно, ако има някой немец, който ме пита откъде си, аз казвам от Германия в този град. Или някой българин, аз съм от Пловдив. Нали? Ясно. Така обясням. Отиваме до най-близкия остров. Те там бяха семейството американското. И се запознаваме с тях, много готини хора. Бащата, те са семейство, нали? Баща, майка и 2 деца. Бащата беше американец, майката е японка и са живяли в Хавай. Там са се родили децата. И бащата е бил real estate developer, не знам как е на български. Да, за недвижими имоти. За недвижими имоти и там много е забогатял и са си купили лодка
и сега плават из целия свят. А чакай, то не е голяма лодка, ти буквално в някаква семейна лодка пътуваш заедно с Да, теб. да. Мъничка Само с- лодка. Да. С тя в стандарт, нали, за плътноходки е доста голяма, 17 метра, но не е да кажеш круиз или нещо такова, нали? Плътноходка си, все пак не плътна. И почваме прекосяването 7 дена, една седмица до Капо Верде, африканските острови, до Сенегал. И беше уникално, наистина. Аз съм плавал преди, но това беше съвсем друго, нали? Да си 7 дена на океана, делфини, летящи риби, такива дъги, слънчевите. Просто наистина всичко беше уникално. И също с катамарана, аз не знам дали колко си запознат с мореплавателските. Да, катамарана е много по-комфортно, отколкото с монохол. И така че Просто имаше вярно. доста големи вълни, но на нас, нали, не ни пречеше, защото бяхме с катамаран. Всичко... Не те ли беше страх, че може да влезе в някоя буря или нещо? Да, това беше. Ние бяхме всъщност изчакали бурята. Точно преди да тръгнем, имаше една много голяма буря, май към 7 метрови вълни в Лас Палмас. И точно след като мина бурята, тръгнахме. Но естествено никога няма как да знаеш дали пак ще дойде нова буря. И това е големия риск на мореплавателното. Казваш го сякаш, ще ти пиша двойка. Голяма работа, големия риск на мореплаване, нали, може да умреш. Да ти кажа, Страх ли те всъщност? има може риск да умреш, това? но в днешно време е много по-малък, отколкото хората си мислят. Не знам, ти в момента си в Рио де Жанейро, което е доста опасно. Гледах някакво видео как си в фавелата, играеш футбол там. Ти си в държава, в която не говориш езика. Да. Намираш приятели на място. Но страх ли те въобще от нещо? Страх ли те, че утре можеш да умреш или да свършат парите? Страх ме, че мога да умра, да. Страх ме от смъртта в момента, защото съм още млад. Но готов ли си иначе? Защото правиш доста екстремни неща. Не съм готов за смъртта, не. Добре. С други думи, винаги имаш едно на ум, като пътуваш, предполагам. Да, сигурно. Да. Аз правя доста екстремни неща понякога, но винаги ги обмислям добре и да има как да се спася в тази ситуация. Аз примерно сега тук съм от 3 седмици в този хостел и си спестявам пари за следващия етап на пътуването. Няма да тръгне просто така без никакви пари. Пак имам супер много въпроси, ти просто с всяко изречение ми провокираш мисленето. Колко доверчив си на хората? На тебе много хора са се доверили, предполагам, че има и много измамници по пътя, или хора, които искат да вземат парите, или по някакъв начин да те прецакат. Така че ти колко си доверчив. И другото нещо, ти трябва да мислиш много самостоятелно. Някакво разбираш хората, тук някои хора колко емпатия имат към тебе и обжето масите как нямат никаква емпатия. Непрекъснато ти отказват. Така че до каква степен ти си доверчив, емпатичен към някой друг и до каква степен си самостоятелно мислещ и гледаш себе си? Аз за това пътуване трябва да се доверявам на много хора, но винаги съм много опасен. Примерно като карам на стоп, винаги трудно е да се прецениш, да прецениш човека какви намерения има към тебе. Обаче винаги трябва да имаш едно на ум. Аз винаги като карам на стоп, примерно си имам нож с мене, за да може, нали, да избягам, ако нещо стане. Но за щастие нищо не се е случвало. И от много хора, които познавам, нищо не им се е случвало. И това според мен показва колко всъщност е добър света и колко хората наистина не са толкова злонамерени, колкото си мислим. Даже в държави като Бразилия, в Венецуела. И колко давам на други хора да се доверяват на мене. Не знам сега, това е... Давам да се доверяват, но трудно винаги трябва да се дъбъл чеква, така да се каже.
То е малко абстрактно сега да го кажа така, но трябва да чувстваш човека какви намерения има. Нали? Трудно е, но с времето се учи. Да. Влюбил ли се или намирал ли си някоя момиче, която Да. целта не кара да останеш в някаква държава? Не те повечето момичета, които се влюбвам аз, и те пътуват. Така че малко го прави това трудното в ситуацията. Но е имало любовни истории, да, романтика. Добре, те сигурно са за частен разговор. Добре, и Капо Верде, след това слизаш надолу, предполагам, към Латинска Америка, което е главната цел. Да. Извинявай, Капо Верде, къде пристигаш на Карибските острови? Да, Капо Верде, там прекарваме Коледа с това семейство. Идват на борда още две семейни приятели на американското семейство, холандци бяха те. И тръгваме за Атлантическото прекосяване. Май беше на 27 или на 28 декември, нещо такова. И цялото общо прекосяването отне 2 седмици, което за прекосяване е много бързо. В принцип отнема 3 седмици, месец, но ние с катамаран сме по-бързи и бързо прекосихме. И да, на първия ден веднага вече хващаме риба. Ние главно риба ядохме на това прекосяване. Така се изхранвате с риболов? Да. Нямате някаква запасена храна? Имаме, да. Имахме достатъчно храна, обаче нали, да ядеш риба, свежа риба всеки ден си е по-хубаво. А звездите как са? За кое? Звездите как са? Предполагам, няма никакво замърсяване. Звездите бяха уникални и аз, защото карах нощна смяна повечето пъти. Реално в нощната смяна не трябва да правиш много, просто гледаш платната да са окей, вятъра да не се е сменил и да няма други кораби около тебе. И в повечето време просто гледаш звездите, реално. И това беше наистина най-уникалното. Такива звезди аз никога не съм виждал. И не само звездите, а и във водата bioluminescence, не знам как се казва на български. Тези светещите микроби. Светещите микроби във водата. Как се наричаха? Виждат се, така ли? Да. Едновременно звездите и гледаш надолу и гледаш bioluminescence. И даже една вечер имаше делфини, които плуваха през bioluminescence. Стига бе. И беше наистина... Това е някакъв филм, така ли? От някакъв филм, да. Наистина за мен беше вълшебно. Едно от най-хубавите неща, които ще останат с мен от това прекосяване. И прекарахме нова година на океана. Хванахме риба меч, 2 метра, която е една от най-бързите риби в океана. И след 2 седмици, точно преди да стигнем в Тринидад и Тобаго, Карибския остров, има голяма буря. И по принцип, ако сме посред океана, това ще е много опасно. Това е много зле за нас. Обаче ние буквално вече виждахме Тринидад и Тобаго и сваляме платната и ние не се бяхме къпали от 2 седмици, защото трябва да препазваме сладката вода. И сладка вода ли се? Пресна вода, не? Да. Пресна вода, да. Пресна вода. И като почва да вали такъв дъжд, тропически дъжд, никога най-силният дъжд не съм виждал. И ние всички се събличаме и отиваме навън с сапун и почваме да се къпим под дъжда. И така беше като Виктори, като хорей накрая. Пристигаме, може да се изкъпим хубаво и това беше наистина друг такъв много емблематичен момент за мен за прекосяването. Им чудо, че чета някаква книга. И това са някакви такива приключения на някой преди 300 или 500 години, когато е нямало никакви технологии. Просто се взима, то даже не раничката. Взима си пръчката и на нея кърпата с дрехи и тръгва просто заминава някъде по света. Никой повече няма да го видиш или чуеш. Приключенията му започват. Такова усещане ми даваш. Малко. Аз мисля и бих искал някой ден да напиша книга за това. Съвършително. Само като слушам историите. И след това слизаш надолу към Южна... Пристигаме в Тринидад и Тобаго, който е най-близки остров до Венецуела. И ние нямахме намерение изобщо да стоим там дълго, 1-2 седмици.
Но слизаме от лодката, сбогуваме си с семейството и искаме да спим с палатката в парка. Пристигаме там, искаме да намерим един банкомат. Аз още ще пътувам заедно с Тициан, нали, ние сме заедно, защото да пътуваш заедно е много по-комфортно. Просто чувстваш се сигурен и всичко, което правиш е по-забавно, реално. Имаш с кой да го коментираш. Разпределят и отговорностите, предполагам. Да. И не ти е скучно. Да. И отиваме до банкомата и един човек идва до нас и ни пита, защото ние сме с едни много големи раници. И ни пита: вие, момчета, какво правите, защо пътувате в Тринидад, къде ще спите до вечера? И ние му обясняваме, че тъкмо прекусихме океана, че повечето места ги караме на стоп и искаме да спим до вечера в парка. И той такъв много шокиран вика: не, няма как да спите в парка, тук е много опасно, може да стоите при мене, може да спите при мен. И тук преди малко ме пита, нали, колко се доверявам на хората. Него първоначално не му се доверявах изобщо. Бях такъв, нали, защо искаш, нали, да ни поканеш? Черен ли беше? Чисто любопитство. Малко така ми звучи историята. Беше ливанец. В смисъл, това е много интересно за Тринидад и Тобаго, сега ще ти разкажа. Но беше ливанец и сириец. В Тринидад и Тобаго има много такива хора. И това е защото впоследствие разбрахме, че той е било остров британски, английски остров. И естествено по време на slavery, как се казва, робството. Робството, да. Много африканци се били там. Но след това са го abolish, нали, са го баннали. И са взимали много хора от Индия и от Ливан и Сирия. Така че в Тринидад и Тобаго беше голям микс от африканци, ливанци, сирийци, индийци и също европейци, всякакви французи и италианци. Така че наистина беше, така да се кажем, melting pot на английски. И беше много интересно. Имаше едно място, където имаше католическа църква, еврейски синагог и даже будистки темпъл и джамия. Всичко е един до друг. Така че там наистина показа, че не трябва... Това им беше на тях една голяма психология на хората от Тринидад. Менталитет. Да, менталитет, иска да кажа, да. Че живеят заедно, независимо от къде си, независимо каква религия имаш. И това за мен беше много важно. Много хубав момент да го видя това. Както може да забележите, Будна България не е типични подкаст. Тук каня хора, които са не непременно известни, но са млади и имат какво да разкажат. И в замяна на това не питам за нищо, освен да се абонирате за този канал, за да може той да продължи да се развива и да каня още по-заинтригуващи гости, които да разказват техните истории и да пречупват нашите виждания. А ако искате допълнително да се потопите в тези разговори и вие да можете да участвате и да питате гостите въпроси, може да се присъедините към вътрешната общност на Будна България чрез първата връзка в описанието. Там всяка седмица водим беседи и сега тепърво започваме да създаваме неща и да водим проекти. Така че ако искате да сте част от промяната, отново казвам, първата връзка долу в описанието. А сега не се очудвайте, че сменихме атмосферата, просто както казвам, имаше проблеми с условията. Не знам дали ще е по-добре, надявам се. Тук е някакви кучета. Няма проблем. Зрителите трябва да се купат. В момента сме в такива условия. И така, минаваш Тобаго и Тринидад. Няма проблем. Няма някакъв прозорец да затвори или нещо. Това е, че в хостел аз даже в моята стая нямам... Аз съм с други хора и тук са общи пространства. Да. Както и да. Разкажи как слезе до Южна Америка след това. Значи прекарахме... Аз забравих да кажа, че след като срещнахме този човек и му се доверихме, той всъщност след това се оказа, че е най-богатият човек на целия остров. И наистина ли? Държи почти всички бизнеси.
И ни каза, момчета, ако искате, имам на северната страна един остров, на южната страна, тук, там. Изберете си една къща, може да стоите там за безплатно, да видите какво е в Тринидад, какво е гостоприемството в Тринидад. И де-факто останахме в тази къща негова за един месец. И тя беше изоставена, в смисъл не беше нещо много сериозно, но все пак цяла къща за нас си беше голям. Какво правите един месец? Не изкарвате пари, предполагам. Да, съседа ни беше фермер на прасета, на свине. И му помагахме на него да си прави клетвите за прасетата. И му помагахме като цяло с бизнеса и той ни помагаше, даваше ни храна за безплатно. И всъщност в Тринидад и Тобаго за първи път клиповете станаха доста вирални, защото е малък остров и предполагам, че на хората им е интересно, ако някой идва там да пътува. И избухна там за една вечер, получих 10 000 последователя в TikTok. И за мен беше голям шок, аз се събуждам и гледам целият остров ме съпортва, тук хората буквално за първи път в улицата ме разпознаваха хората и за мен беше голям шок, нали? Викат, ти си момчето, който прекоси океана, идваш тук в Тринидад, и аз такова, нали, да, как го знаете това? Видяхме клиповете. И много интересно, не CEO-то, ами шефа на KFC в Тринидад, който държи фирмата в Тринидад. И не само KFC, а и Starbucks и Pizza Hut видя клиповете и спонсорира. И ни даде храна за безплатно KFC и Pizza Hut и така много ни помогна. И така се свързах с... Почне да ти се отварят врати с други думи. Точно, да. Почнах да се свързвам първо с най-богатия човек на Тринидад, който ни даде къщата, с шефа на KFC, така че беше много... И тук много богати хора от острова ни писаха и ни канеха да ходим на някои други острови с техните яхти. И беше много сериозно. Отидохме с тях на яхтите им, карибско такова приключение. Също така ходихме пеша по цялата северна страна на острова през джунглата, което беше много яко. И в Тринидад и Тобаго много се запознахме с културата. Аз преди да отида там не знаех абсолютно нищо за Тринидад. Но сега това е много специално място за мен, има специално място в сърцето ми и сигурно ще се върна там. Направих си много приятели и всякакви други връзки. Вау! Наистина невероятно. Не знам как след това продължаваш такова пътуване след толкова готино преживяване. Да. Да, наистина, но прекарахме карнавал в Тринидад, което също между другото е много скъпо и хората ни помогнаха и ни вкараха без пари. И отидохме след това към Венецуела с кораб. Не знам точно колко време беше след като Тръмп беше захванал Мадуро, но доста скоро, май към 2-3 седмици, не помня точно колко беше. Но... Вие тези неща следите ли ги въобще политическите са? Да. Това в тия държави, като ходите? Това точно много го следихме, защото сме там и буквално всички хора там в Тринидад и Тобаго го говорят. То Венецуела буквално се виждаше от брега на Тринидад. Вау. И беше доста рискувано, но ние не искаме да летим. Искаме да прекосим целият Атлантически океан така без да летим и това бяха последните примерно 50 км. И най-накрая взехме лодка до Венецуела. Дадоха ни контакт в Венецуела, с когото да се свържим. И пристигаме там, той ни помогна. Педро се казваше. И запознани с цялото му семейство, с децата му, с жена му и беше много гостоприемлив. Друго е като имаш връзки, а? Да. По-лесно е, когато хората ти помагат, да. И Педро много ни помогна. И това беше за мен един много друг такъв важен момент, защото Педро наистина и цялото му семейство бяха доста бедни, нямаха много.
И пак толкова много ни помагаха. Дадоха ни там да спим, дадоха ни храна и ние накрая им се отблагодарихме, дадохме им пари. И след това отидохме с автобуса през почти цяла Венецуела, защото Венецуела по времето беше доста скетчи. Имаше много военни навсякъде. Спираха автобуса така през половин час, влизат в автобуса, гледат паспортите на всички. Но нищо не се случи, нали? Те бяха по-скоро за сигурност там, не да ни вредят. Да. Но все пак се чувстваше, че наскоро се е случило нещо голямо. И там искахме да ходим до този водопад, който е най-високия на света, но струваше много пари, нямаше как да го направим. И затова отидохме към Бразилия, северна Бразилия, до Рорайма, един град, който се казва Рорайнополис. И там на Тициан му хрумна идеята той на мене да я ясках, ама той беше по-така за да правим това приключение и купихме кану, една малка лодка и карахме надолу по Амазонката. И това е сигурно... Добре, това звучи супер страшно. Ти говориш за... Аз не знам даже какви неща. Това беше наистина Как? най-страшното и най-така тъпото решение, буквално. Живото застрашаващо. Да, точно. Да. Купихме тази лодка и искахме да караме първоначално 2 седмици и половина до Манаус, което е голям град в център на Амазонката. Буквално е единственият такъв много голям град, който лежи на Амазонката. Обаче почваме да падаваме и Тициан имаше филтър за вода. И след третия ден той се развали филтъра. Нещо не филтрираше водата както трябва повече. И почнахме да повръщаме много жестоко отстрани на реката. Ние спахме на брега, обаче на хамак. И повръщаме и за няколко дена ни беше много зле. Варим след това водата, но гъста ни спря. И ние сме буквално на 3 дни от най-близкото селце с местни хора. И нямаме друга опция, трябва да пием водата. И продължаваме с кануто надолу по реката. Повръщаме, лошо ни е... Пиете водата от реката, така ли? Да. Или леко филтрираната вода? Леко филтрираната, която филтъра не работи както трябва. И пристигаме в това село и там хората... Не е ли кафявата? Да, леко е кафява. Да, но наистина там беше life or death и нямахме друга опция. И пристигаме в това... То беше един къмпинг с много местни хора, такива indigenous хора, кореното население. И те много ни помогнаха, дадоха ни храна. И ние там решихме да продадем лодката, защото няма как да продължим това цялото приключение. Майка ми беше звънила 43 пъти през цялото време. Значи 5 пъти на ден. Майка ти... И да, там ме беше много... Ти нямаш обхват? Въобще вие как знаете, кое е най-близкото село, в което да ходите? То не се ли спомня по 7 по картата бяхме си инсталирали, офлайн карта по Google Maps и просто гледаме горе-долу къде сме. Но пристигнахме в това село, продадохме лодката на един indigenous човек, той много се зарадва, защото ме продавахме за ефтино, защото не искахме повече да правим това приключение, казахме си... Просто да се тървете, да. Да я махнем тази лодка колкото възможно най-бързо. И отидохме на стоп до Манаус, до града, където искахме да ходим. И на стоп беше много яко в Северна Бразилия, много добре върви. Толкова много мили хора. Взехме един с трък, как се казваше на български? Камион? Камион, точно, да, съжалявам. С камион и с камиона караш на стоп е най-якото. Те хората са най-отворени така, може да се излежиш и... На тях им е скучно, нали? Да, и по цял ден си говорим. Да. И там много си говорихме за културата на Бразилия, за хората.
за музиката, каква музика слушат те. Аз, защото съм музикант, това ми беше любимия въпрос да задавам за хората, каква музика слушат те, каква музика те харесват. И им пусках аз музика, на която аз се кефя. И пристигаме до Манаус и там вече, което е в центъра на Амазонката, един огромен мегаполис. И там има вече такива болт крузове, които отиват до брега. И решихме, нали, да го платим това. Беше доста ефтино. Стигаме до брега и оттам пак на стоп, като цяло покрай целия бряг, до Пипа, което е едно малко село, което е за сърф. И там с Тициан се разделихме, той остана да кара сърф, а аз на стоп до Рио. И така. Ти не кара ли поне малко сърф? Да, карах малко, да. Научих се горе-долу, но за 4-5 дена, колкото може да се научи за 4-5 дена. Добре, няколко въпроси исках да те питам, докато те слушам, а сега искам да те питам последния си въпрос. Аз някои пъти им чувствам, че съм заограден от много смотани хора. Понеже съм в такива по-академични среди или среди, където хората общо са решили, че го играя по сигурния начин. И винаги съм искал да правя нещата, които ти си правил. Малко или много, може би не в тази степен, в която ти ги правиш. И винаги си към това са готините хора. Но все нещо ме държи или ме е страх да го направя. Все едно, че ще отхвърля цялото сигурно бъдеще или тази траектория, която е по-стабилна, може би по-доходоносна в бъдеще. По-безопасна, по-спокойна. Но пък готините хора са точно тези, които свикат, сега ще го направя на момента. Ти как виждаш цялото това и защо си решил да се... Защо, примерно, не си забогатял или си спестял много повече пари, не си работил, примерно, 2-3 години и тогава не започнеш това пътуване? Защото според мен нямаме много време в този живот. Както казах в началото, аз наистина утре мога да умра. Не, че съм подготвен за това, но съм направил вече доста неща и в момента съм в процес да изживявам мечтите си. И аз никога не съм виждал смисъл защо да чакам да спестявам пари, за да си изживявам мечтата, ако може сега в момента да го направя и в момента да градя към мечтите си. И затова просто тръгнах, така да се каже, малко без план. Малко без без цел и без посока. точна насока, да. Но наистина, според мен, живота награждава смелите хора. И не да кажа, че съм смел, ама... Баш смел си. И в тази... Затова, според мен, нямаме време да чакаме много. Защото, нали, сигурно сте виждали в TikTok тези клипове или в Instagram, ще го направя, ще пътувам след като завърша училище, ще пътувам след като завърша работата, университета, след работата и накрая вече си на 70 години и няма как да пътуваш, нали? И много хора са с този менталитет. То не е само за пътуването, но за всичко, което правят, за мечтите си като цяло. Затова аз наистина реших, че нямам време за губене и веднага тръгнах, като завърших училище, като станах на 18 и много се радвам с това решение, че се го направих. Искаш ли сега пак да продължаваш да продължаваш и да търсиш или следваш някаква друга форма на образование? Мисля го, да. Не съм сигурен още в точно коя посока. Когато тръгнах, исках да уча в музика, да продължавам с музиката, но все повече мисля, може би, нещо свързано с маркетинг за за социалните мрежи. Не съм още сигурен в коя сфера точно искам да се образовам повече. Но сигурно си искам някакво висше образование, според мен. Даже и да не ми трябва за някоя работа, за мене си е важно да съм образован в този аспект. В който аспект си... Ясно. Пътувайки толкова много и срещайки всякакви разновидности от хора, какво мислиш, че би било най-ценното образование? Не е нужно да е такова, което да ти изгражда тези математически умения или
определени знания. Но какво образование мислиш, че трябва да се преподава? Така че хората като тебе да имат тази нагласа за изобилие. Че където да отидеш и в каквато и ситуация да си, винаги има път и винаги можеш да се оправиш. С питане се стига до Царя град, нали? Трябва да просто си постоянен и да не спираш да питваш. Как може тези качества да се изградат в хората? И да не ги е страх, а да следват себе си. Според мен това в образованието е много важно. Сега не знам точно кой предмет или нещо такова да се изучава, но според мен в училищата трябва много повече да се дава свобода на хората, сами да са креативни, сами да трябва да си намират решенията, а не да е от книга всичко, нали, право. А да има повече креативност, да може повече сам ученика да намира начини и да търси своя път, да. Да търси своя път, точно, да. Но аз сам съм много бъркан в това, кое би било най-доброто нещо да уча, нали, за висше образование. Така че тук малко аз още не знам. Ти какво мислиш, че... Мислиш ли, че аз съм напълно съгласен с това, което ти каза. Трябва да им се даде повече свобода. Според мен трябва да се набляга и на осъзнатостта върху учениците. С други думи, като тебе, ти знаеш, че предприемаш толкова рисковано приключение, но си напълно наясно с това. Да. Нали, може би не баш в началото, но вече си много наясно какво представлява и какво те зове. Да. И се отварят нови възможности по този начин. Хората, които правят нещата с цел и посока или до някаква степен призвание, както и ти го усещаш, следваш мечтите си, според мен те ще преуспеят в бъдеще. Когато вече парите, като валута и единица, няма да са толкова важни, защото изкуственият интелект ще вземе всичко. Тогава вече до това според мен ти да твориш, дали изкуство, както и музика, и да се наслаждаваш на живота. Хората преди нас са се борили толкова много, за да може ние да сме щастливи. Нали? Всеки иска негови деца да са щастливи и се бори, за да може негови деца да са щастливи. Защото нашето поколение сега да не е това, което е щастливо, или да не вкуси плодовете на труда на човечеството преди това. И да почне само да създава, без да е нужно да се мъчи. Да. С наслада да минава и да преминава през живота. Да. На мен ми е интересно обаче това, че ти пътуваш така от държава на държава толкова често и вече за толкова дълъг период, без да имаш момент, където да се закотвиш и, нали, да се стабилизираш или установиш като мислене. Нали, почваш да губиш сигурно представа кое е нормално и кое не е. Интересно ми е дали това те обърква повече или ти дава по-ясна представа какъв искаш да бъдеш. Дава ми повече, според мен ми отваря повече врати, дава ми повече възможности, но, нали, тогава изборът става по-труден. Аз виждам всякакви хора, срещам се с много успешни хора в съвсем различни сфери, които са достигнали до там по съвсем различен начин. И това ми отваря мисленето, че, нали, по много начини може да станеш успешен, но също малко и ме обърква в коя посока, нали, да отивам, защото има толкова много възможности. Така че малко и двете. Да. Изпитваш ли страх, че ще изпуснеш нещо? Или си казваш, дори сега да не съм изпитал всичко от тази държава, знам, че ще се върна някой друг път и си оставам за следващите. Да. По-скоро това ми е мисленето, че да, понякога си мисля, нали, защо бих искал сега да видя това място, но винаги някакси съм сигурен и не се колебая в това, че ще се върна някой ден и хората ще ги видя пак някой ден, ще се срещна пак с тях някой ден. Пробвам се да изживея възможно най-много в този живот. Да. Добре, следващия въпрос, който също е много дълго очакван от мен. Сега, когато аз минах, в момента съм в Непал, за зрителите. Когато минах през Тайван, след това Сиаман, който е точно до граница, в Китай, граница до Тайван, след това Чонгчинг, Джангджиадзе, Ченгду, нали, там минах през такава една линия и сега съм в Непал. Следващата спирка е Индия, но аз вече съм бил в Индия. Мога много така плавно да видя как се променят културите. Лека по лека, нали, като вървиш в една такава линия.
Интересно ми е твоето преживяване какво е в тази насока, особено в Европа и сега в Южна Америка. Как виждаш, че лека по лека се променят нещата и може да отговориш и как се променя и музиката. Защото знам, Да. че това на теб ти е интересно. Значи със сигурност това е точно както ти го описваш и аз по точно същия начин го виждам. И според мен хората сме много по-близки в култура, отколкото си мислим. Примерно България и Сърбия бяха толкова подобни и Сърбия и Унгария също доста подобни. Обаче, както казваш, все повече се интегрира примерно от съседната държава, малко повече. Примерно в Унгария според мен беше малко микс от Балкан и немско някакси такова. И все повече, колкото нали, стават едни такива миксове от култури. И музиката също така се променя като микс. Примерно в Сърбия още е доста подобна музика към българската и в Унгария все по-малко, но все повече немска музика, така да се каже, по този инфлуенс. Също Немски така, ритми, да. в Южна Америка, също така много интересно, в Амазонката има много коренно население, индидженес хора и колкото излизаш малко лека по лека повече от Амазонката, се смесват вече с... на север бяха много афроамериканци, афро-южноамериканци. В центъра също, колкото повече на юг отивам, толкова повече се смесват с италианци, които са дошли тук, или испанци преди много години. И става, наистина се вижда как плавно се променя културата леко и кои зони има повече от което и да е население. И музиката също в Южна Америка така се променя. В Баия, което е щат в Бразилия, има много афроамериканска култура, защото там е имало най-много плантации и там културата е много африканска. И музиката, и храната, и хората, всичките са черни и са много нали, африкански. И колкото по-на юг отиваш, толкова повече това се смесва с италианско, испанско и стават едни много интересни миксове и от хора, и от култура, и от музика. Те почели ли на тази музика? Или ти свириш ли я, като ходиш там? Да. Това е едно от нещата, което много обичам да направя, да намеря някой местен майстор на тази музика и да се науча от него. И тук в хостела много хора минават постоянно, сега в момента работя в хостел и постоянно се смеят хората и винаги има някой човек, който свири на китара, от когото мога да се науча нещо. Дали да е самба, някой, имаше един испанец, който беше тук и ми беше научил на испанския ритъм. Така че много обичам така да се уча от другите хора, от тяхното знание, дали е в китара или за живота, или за всичко като цяло. Опитваш ли се да комбинираш, примерно, българската музика с тази местна музика? Тръгваш ти да свириш и другите тръгват по твоя ритъм или обратното? Аз, да ти кажа честно, българска музика не слушам много. Но, защото просто, сигурно защото не съм израснал там. Не, че не я харесвам, просто не съм свикнал толкова много да я слушам. Затова аз като свиря повече, аз на другите хора или се опитвам да смесвам музиката, която на мен най-много ми харесва, което е в момента такъв класически рок. Pink Floyd, Dire Straits и всякакви такива неща. И те като мен ме учат на техният стил, примерно на самба или на боса нова, аз им показвам, нали, в което аз съм най-развит. И така става една много хубава обмяна от таланти. Много яко. Супер яко. Значи, чакай. Пак, този разговор сигурно ще продължи още 2 часа, както започнем. На мен ми е интересно да разбера какво представлява свободата за теб. Дали свободата, когато свириш, дали свободата, когато пътуваш, бягаш ли от нещо, търсиш ли нещо, или просто, нали, предполагам си, ти е много спокойно непрекъснато. Аз сега като пътувам сам, с никого не трябва да се съобразявам.
Просто съм сам с мислите си, не е нужно някой да ми казва, трябва сега да обядваш, трябва сега да закусваш, трябва сега да отидеш на работа. Нали? Всичко си е в моето темпо. Да. И е много приятно. Но и за мен това до една степен е свобода. Но за тебе какво е свободата? И аз също бих казал, че когато пътуваш, особено сам, това е вид свобода. Хем от пътуването, защото имаш свободата да видиш целия свят, но и си сам със себе си и, както ти каза, имаш свободата да разузнаеш кой си ти. Кой си ти, когато няма никой друг около тебе, когато си съвсем сам в чужда държава, никой не те познава, и това е един вид свобода за мене. Аз мога да видя, нали, кой съм аз истински, и така, докато пътуваш, наистина научаваш много за себе си. Научаваш какъв човек си, когато никой друг не те познава. А за въпроса дали търся нещо или бягам, аз бих казал, че в началото търсих, да кажем, смисъла на живота, което е, нали, много дълбоко такава тема. Да. Но не мога да твърда, че съм го намерил. И според мен съм осъзнал, че никога няма и да го намеря, защото смисъл на живота за всеки е различен, и според мен в момента смисъл на живота се състои в това просто да изживявам всеки момент пълноценно и да изживявам възможно най-много в този живот. А искаш ли да върнеш нещо обратно? Искаш ли тези възможности, които ти няма, например, да започнеш пътуването, да ги върнеш обратно за някой, който като тебе иска така да пътува в България? Нали, от там, където ти си започнал сега? Със сигурност. Това за мен е едно от най-хубавите чувства. Аз с клиповете достигам до сега вече доста голяма аудитория и постоянно ми пишат хора, че съм ги вдъхновил да пътуват, млади хора, съм ги вдъхновил да следват мечтите си. Един приятел, примерно, почна сега да прави и той клипове. И това според мен, чрез клиповете връщам на хората и показвам, че наистина е възможно да си свободен, да мечтаеш, да пътуваш. Но и искам в бъдещето по-конкретно да помагам и на хора, които нямат тези възможности. Примерно в България ние имаме добър паспорт, силен паспорт, може да пътуваме. Но като съм примерно в Венецуела, се срещна с едно малко момче, синът на Педро, който ни приюти там. И той много обичаше да свири на инструменти. Свирихме заедно с него и преди няколко дена ми прати клипче как свири на флейта и как мечтае да бъде и той музикант някой ден. Искам да се върна при него, да се срещна пак с него и да го взема да пътува, когато порасне, да му помогна по този начин. Така че... Да. С други думи, ти не искаш, не го виждаш толкова като искам да върна обратно на моята нация, по-скоро на хората, които ти помогли през пътуването и като цяло на хората. Много по-световно го виждаш. Да, като цяло на хората. Със сигурност. Добре, как виждаш държавите тогава? Виждаш ли като нещо, което ограничава хората един от друг и ги разделя, или по-скоро като нещо, което запазва културата? И защото те, де-факто, като замислиш, не съществуват, нали? Те са малко като парите. Просто едни въображаеми общности, които са си казали, ние тук сме Бразилия, пък до тях ние сме Венецуела, а пък ние, нали, тук ще обсъдихме. Те са почти едни и същи, или даже на границата сигурно хората са много по-общи един от друг, отколкото... Аз сега ще дам като за пример. Аз, например, съм роден в София. Предполагам, Белград до София е много по-близко, отколкото София до Варна. Обаче, ако се срещна с някой българин в Китай, който е от Варна, ще го приема много по-приятелски и братски, отколкото с някой сърбин. Въпреки че той сърбин е роден по-близко, доколкото е моят роден град. Нали? Да. Само заради тази обща идея, че ние сме българи и сме от една държава. Предполагам, не си мисля много върху тази тема, но е така на първо мислене. Как ги виждаш държавите? Да, труден въпрос, но пак е комбинация от двете, защото примерно, както казваш, българите съм си много по-обединени. Примерно аз като срещна българин тук и аз съм като вау, българи, ние сме от една нация, въпреки че може да си, както каза, от по-далече. И това в един вид обединява хората от една и съща държава, естествено. Обаче
също някакси разделя хората от различни държави. Примерно, толкова много сблъсъци има между българи и не сблъсъци, но примерно да кажем, тази храна е нашата, ние сме я направили, а пък всъщност, нали, сърбина също може да каже, че тази храна е негова или тази музика или нещо такова. И според мен много хора, които не са много образовани, гледат да се разделят, да казват, ти си от другата държава, ти не си същия като мене. А колкото повече се образоваме, виждаме, че всъщност сме много подобни и всичките сме хора просто. И затова държавите за мен малко са така... Не мога да си само представя административно да минеш с паспорта. Не мога да си представя свят без държави. Не знам как би изглеждало. Някаква утопия. Ще ти кажа, според мен трябва да има друго самосъзнание, което ни разделя. И това според мен след това ще бъде планетарното. С други, ние сме Земята, те са Марс. Хората на Марс са марсианци. Ние сме земляни. Да. И тогава държавите стават като региони. Според мен, аз така го виждам. Да, и аз. Това ще... Не знам дали ще го видим в нашия живот, но... Най-вероятно. До 20-30 години, според мен. Да. Но казваш, че хората са много по-еднакви, отколкото различни. Където и по света. Да. Сигурност. Кое е едно от най-общите неща, които си забелязал? Музиката. Музиката. Навсякъде има музика. Където и да отиваш, има музика, има танц. И много се възхищавам на хората, които запазват музиката и културата от тяхната държава. Дали е България, дали в Бразилия, дали където и света. Според мен музиката, нали, без да тези хора някога да са се познавали, всички правят музика, където и да е. Хората обичат да танцуват, да се забавляват. Музиката е толкова глобално нещо. И другото е естествено храната. Навсякъде хората ядат, имат различна храна. Затова аз не знам дали познаваш Антони Бордейн. Един шеф, като Гордън Рамзи, е пътувал през държавите и имаше TV шоу, в което отива през държавите и показва храната на държавата. Аз така като някаква идея в бъдещето бих искал да направя някакво такова шоу, но с музиката, защото според мен също е много глобално. И да обиколя държавите и да покажа музиката и да се уча на музиката от всички държави из цял свят. Това е много добра идея. Документалка по YouTube. Да, нещо такова, да. Аз съм забелязал, че където, примерно като бях в Столипиново, в Пловдив, не знам дали си ходил, трябва да отидеш. Да. Това беше, защото преди това бях ходил в Индия и много хора ми коментираха да отида в Столипиново. Съм забелязал, че хората, които са по-бедни, имат много по-засилена общност и прекарват много повече време навън, заедно един с друг. И са много по-физически един с друг. Дали ще се удрят, дали ще се прегръщат, дали ще стоят по-наблизко един на друг. Докато колкото повече хората забогатяват, толкова повече гледат да се изолират. Искам си моя двор, искам ограда, мое лично пространство за мислене. Не да ми казва някой друг какво да правя и нали, да съм в тази общност. И това с музиката, което според мен и храната, както ти го виждаш, според мен ти си на такива места, нали, нищо лично, просто защото си на хостели и пътуваш по този начин, където ти влизаш баш в тази общност и много се потапяш в истинската култура на всекидневния човек. Според теб така ли, по същия начин ли го виждат лидерите на тези държави, които са толкова изолирани? И според тебе, лидерите на определени държави изолирани ли са от тази истинска култура на определената държава? Според мен да. Много лидери от държавите нямат представа как живее наистина обществото им, което е голяма грешка, нали? Как ще управляваш държава, ако не можеш да се свържеш с населението. И според мен да, също е така, както казваш, по-бедните хора гледат да са в общност, да са заедно и стоят заедно, а пък по-богатите хора някакси така са по-изолирани, по-студени в един начин. И кои са по-щастливи според теб? По-бедните според мен. И това мога да ти кажа сега една история.
в First Hand съм го видял. В Тринидад и Тобаго имаше един пчелар и те бяха така, не да се каже бедни, но нормални хора просто, нали? И ни бяха поканили там на рождение, мъжът беше ни поканил на рождения му ден и всички бяха там заедно, приятелски. Чувстваше се любовта във въздуха, някакси така да го опиша. Хората наистина се обичаха, бяха много добри приятели и просто бяха там всички заедно на барбекю. Следващата седмица, както ти казах, в Тринидад и Тобаго ни поканиха на много такива яхти, богати хора. И отидохме на една такава яхта, мислейки, че ще е пак така много забавно, много хубаво. И пак се бяха събрали група приятели, този път обаче много по-богати. И атмосферата беше съвсем различна. Не се чувстваше тази любов. Хората наистина бяха някакси по-дистанцирани, искаха да покажат на другия богат човек, че и те са богати, някакси да се докажат по някакъв начин. И просто цялото се чувстваше толкова фейк, толкова artificial и изобщо не ми хареса. И тогава осъзнах, че наистина има доста голяма разлика между дали си богат или по-така беден. А защо мислиш, че е това? И аз ще ти кажа после защо аз мисля. Защото като си по-беден, теб в един начин ти трябва комюнити, трябва ти хора, които ще стоят до тебе и така те наистина много си помагат и взаимно. А богатите са по-самостоятелни и така могат да се изолират повече от другите хора и да, това е моето сега на момента това. Да, ние го говорихме в миналия подкаст. Според мен по-богатите хора са по-комплексирани. И за това именно са и богати. Успели са по някакъв начин да се изолират и да се борят, за да се докажат или покажат на някой друг. Вижте, аз им повече статус, им повече пари, им повече власт. А техните деца по естествен начин придобиват част от тези комплекси или това поведение. Впоследствие, нали? Да. Така че според мен идва цялото това нещо. Защото ако ти си щастлив с твоята общност, ти няма да имаш стимул да се развиваш и да ставаш мега богат. Ти си достатъчен там, където си. Да. Нали? Да. Добре, аз тук може да задълбавим в много различни теми, но искам да задълбавя малко за бъдещето. За твоето пътуване и за някои от твоите уроци. Коя следващата държава? Къде продължаваш след това? Уругвай. Продължавам към Уругвай и след това през цяла Южна Америка. Уругвай, Аржентина и всички държави в Южна Америка искам да измина в това пътуване. Добре, следващия етап? Следващия етап в момента го обмислям още много, но ще градя във всички социални мрежи, в YouTube, в TikTok. Искам да продължавам да качвам. И трябва да намериш монтажист. Да, това е да. Аз няма как всичко само да го монтирам. Да го снимаш. Искаш да направиш около светско пътешествие преди да се завърнеш обратно? Или си готова да направиш примерно почивка? Или викаш майка ти няма да те пусне обратно след това? Не, тя ще ме пусне. Не, аз за това пътешествие цяла Южна Америка искам да измина, след това ще се пребера сигурно в България и ще правя така за по-кратко време пътувания, защото аз сам си видях, че след примерно 6 месеца пътуване се изморяваш много. Искаш си пак малко рутина, затова съм и в хостела, защото ми трябва рутина, тук съм вече от един месец. И просто имам легло, имам къде да спа, познавам си хората около мене, работя с едни и същи хора. Не се притесняваш. Не се притеснявам, да, точно. И затова сигурно няма да правя такива по-дълги пътувания пак. Има хора, които правят около целия свят без да летят, което сигурно би отнело 5 години. Но за мен това е прекалено дълго. Липсват ми приятелите ми и семейството ми. Но ще продължавам с такива малки пътувания. Както казах, бих искал някой ден така с музиката да направя серия или нещо такова в YouTube или където и да е, където пътувам до държавите и правя клип за държавите.
И също искам да продължавам с музиката като музикант, да пускам албуми, мои песни и така нататък. Ми давай, качи някоя песен, ще използвам в някое видео. да дигна. А липсва ли ти нещо? Какво ти липсва всъщност? От България най-вече, защото това е подкаст на България. Какво ти липсва от България? Хората. Моите приятели, моето семейство. Като цяло всички хора, които са ми помагали, но най-много нали, семейството ми липсват. Но иначе нещо като цяло от България, банички. Много ми се... Банички. Не, моят въпрос беше по-скоро нещо, което хората приемат за даденост, което ти вече осъзнаваш, че то не е даденост. И, нали, като един начин да накараш хората да го оценят повече. Липсваше ми такава рутина, сигурност. Сигурност ми липсваше рутина. Много хора го взимат за ценност, за даденост и искат да избягат от рутината, но според мен на човека му трябва някакъв вид рутина или някакъв вид цел, за да гради повече и повече. Не може просто цял живот да пътува. Структура, да. И му трябва структура. Това най-много ми липсва. Но сега тук в хостела малко го имам вече, но пак естествено не е същото. В смисъл все пак не е моята стая, не съм си у дома. И вкъщи ми липсва у дома, нали, да имаш този комфорт и тази структура и тази сигурност. Ето това е пирамидата на Маслоу, нали така? Да. Да, най-основното ниво трябва нали, физическите нужди, да ядеш, да дишаш, след това е сигурността, покрив, нали, да не трябва да мислиш за това. И последният ми въпрос е, кой би казал, че е един от най-големите уроци, който си научи през това пътуване? Дали за възможности, дали за каквото и да е. Да следим мечтите си. Това сам се го научих, че никога няма да има перфектен момент, в който да направиш нещо. И аз преди да тръгна винаги си викам, трябва да чакам първо да имам висше образование, след това ще мога да пътувам. Чаках в бъдещето, мислех, че нали, трябва да се изграда първо живот и след това ще мога да пътувам и да мечтая. Но никога няма да има перфектен момент, за да мечтаеш. Ти ако цял живот чакаш перфектен момент, няма да има никога такъв и ти реално няма да изживееш мечтите си. Така че това е според мен най-главното нещо, което и аз искам да покажа на другите хора, че просто понякога трябва да тръгнеш. Малко без план, трябва да започнеш да изживяваш мечтите си сега и да не чакаш някой момент в бъдещето да дойде перфектният момент. Те какво те накара да се събудиш? Не знам. Това е добър въпрос. Накара да се събудя. Аз според мен от други медии много съм инфлуенснат от други хора, които също така показват, че просто трябва да тръгнеш сега. И гледах точно преди да тръгна едни холандци, които пътуваха така из целия свят, отидоха до всички континенти. И мен винаги ми беше мисъл да го правя, но когато ги видях тях, така си викам, сега наистина няма какво друго да чакам и аз тръгвам, и аз почвам да пътувам и така и стана. Миха. Благодаря ти много, Макс. Благодаря и аз, Макс. Да. Надявам се, като си в България, когато си в България, да се видим и да се запознаем на живо. Да, и аз. Може и втори епизод да заснем. Да доразкажеш как е. Да. Пожелавам ти да си жив и здрав. Не знам, и ти си щастлив така или иначе, но жив и здрав трябва да си, да. Да. И ти, благодаря ти. И наистина се радвам, че ме покани тук. Надявам се да се видим пак. И много успех на тебе в твоята сфера. Благодаря. Мисля, че историята ти ще повлияе, както на теб са ти повлияли тези холандци, така твоята история ще повлияе на много хора. Надявам се, да. Искрено го мисля.